Здравейте, потребители на YouTube, VBox, аз съм Dragon Killer Hicks, а това е втория епизод на нашето играе на този мап. Миналия път просто изтървах камерата, за което се извинявам, че епизода не разбрахте с какво се бихме. Човек, що толкова много чакай? Няма да мога да оцеля. Тъпа са бързо. Не мога да ти ги уби. Докато съм жив, така тъпа са. Идва, маре. Вече не съм жив. И аз не съм жив, моето момче. Трябва пак да ходим. О, виж де се спалнахме. Ние се сейфахме в гроба. Опа, чакай. Wait. Ага. Тъй нещо на тебе имам една каска тук желязна земя. Защото моите... Вземи си малко и гроба. Аз имам ви човек, аз имам такова. Къде си, бе? Къде си? Ще до тебе сайрам с това. Де отиде, аз никъде не те виждам. О, правиш там, бе, чакай. Бия. Ще идвам да те спася. Аз Ай. избих почти е. Няма да се биш, няма да биш. Стрелите ги остави на мен, ако искаш. Опа, без да искам, щупих малко редстон, бягай тук. Той не пречи. Нали бе? Да, ама. Еми, бай. Вау! Опа! Сконектнах, вау. Няма да ди, ще не убия, тъй. Ти тук ли си? No. Ясно. Един с най-здрав ми шлема от всичкото. Ела на спална в гробницата на входата чакам. Аз съм вече долу там, до ние са лампи. Стига си ходил там, то ни заради ти фейлва ми, защото... Еми там е скелетън кинга. Нищо не чакаш мене, поне аз да ти помогна докато видиш. Ти имаш лък, аз сега. Аз съм там, дето умряхме. Еми аз. Къде ми се става? Дай стрелите на мене. Чакай, че тук се занимавам с едно зомби, дето влиза под земята. Ко дропна. Една туника. И що? А от тебе ли, бе? Що не ми я даде? Аз не те виждам. Истина да имаш. Еми, имам, дай да видя каква е поне. Дай стрелите. Аз не те виждам около. Ето като е на входа съм цепя един скелет. Да, не видим се. Виждам, че... Дай ми туниката да видя каква е. Може да ти дам, може да ги размия. Та на City Set. Искам да я видя. Дали надпис е там City Set е? Добре, ма искам да я видя. Проста и обикновена е. Еми, добре, не ме интересува, искам просто да я видя. Тя ще ги бим там На такъв лак. Ой, гледай, двама стрелци. Няма да е лошо да им помогнеш. Такъв момент. Какво правя? Тъй ли, аз що не те виждам? И що ме убиха? Ай, кажи ми. Стрелец, вау. Ого, аз седя сега, не ме интересува, влизай вътре. Не, тук съм тъпо са просто. Какво са тъпа? Сега, давай, тук да... Напиши само тъпо тези пичата. И ще Тези. дам една армор. Ще дам да я видиш. Аз печелих друга. Същата няма. Нищо. Чай. Готов ли се? Не. Разна черта, майк. Трябва да убием Херобрайн и след това да убием трябва да му позволим да своди Уидър скелета, ама ако го освободиш, трябва да бием Уидър скелета. Искам да го видя. You don't have permission to this command, бе, идиот. Кой ми викаш тъпа са? Зак тук сам дето са хама, ще на тебе иди. Не си опнат, вярно. Вярно, сега си, чао. Защо така? То свърши, аз съм вече тука. Гледай. Къде си е?
Где съм на мални пъти? Аре, тук една мръсна миризлива ръчка, не мога да се активира. О! Гати, бе! Гледай, седят си въглищата като статуи. Ах ти лага! Ела тука! Вау! Тук някой паец, умирам. Да, и аз ще трябва да седя. Дръпни там ръчката в тунелчето. Дръпнах я! Трябва да паднеш на едно място. Да пуса тогава. На половин сърце. Паднах! И сега ти спасявам газата. Айде, избий ги. О, тук е някакъв меч като моя. Обаче ти ще вземеш по-развалени, ако искаш като моя. Еми, по-добре ще, аз съм с дърве. Ела при мене. Тук съм. Първо то с мангаж го убим. Убихме го. Аз вземам панталоните. Вземай там, дай ми. Ето с каска не ми трябва, ето и ще вземеш. Какво ги даваш на мене? Ми да снимаш. Ето тук има един съндък с бутуши. Те ги сменям. Те са омагиосани. Вземи ги. Правим си тук е хелмет. Да. Още малко морето. Оттъва човек, виж зомби глава. Съвсем маничко. Си изхъбето с меч. Намерих ни здрави бутуши. Ето ги. Глава. Намерих здрави бутуши и някаква каска. Те са по-хубави. Сега ще ги. Чакай, има още една отвара такава за живот. И да стиква. Тук има нещо. Тук има някакви стълби. Ти разгледай на другите. Там още честове. Аз като и намирам 1000 честове. Ама тут ние сме попаднали един вид в диамантен меч. Аз ти помагам. Трябва да вземам меч. О, фък! Нещо ми направи и виждах замъглено. Праснал те. Още малко да имам. Аз тук тъй се качам по едни стълби сади. Да. Ето го пътя. Darkness will consume you. Darkness craft е моето. Фък, Ендерман. Кой ма ти бе? Зомбар. Где си човек? О, когато? Един лабиринт. И то гадничък. Слави? Имам слепота тук. И аз те. Слави? О. Аз трябва да ставам. Чай, дам 2 минути. Ай, това ще е нашия епизод. Чао.